оставката на зам-председателя на Народното събрание. Чакаме. Извиняваме се, да. Готови ли сме? Да, стоите ли, да, стоите ли зад ваша зам-председател на Народното събрание? Парламентарната група на ГЕРБ стои зад заместник-председателя на парламента господин Христов. Ще гласуваме против предложението на БСП. За нас това е пореден опит на БСП да превърне един технически проблем в политически. Симптом е на безидейност и на опит за превръщане на парламента в сцена на фарсове и гротески. Господин Христов поднесе своите извинения на хората, на които беше причинено неудобство. На БСП няма защо да се извиняваме. И смятаме, че подобни техни действия са опит да паразитират върху наистина сериозните проблеми на едни хора, с които всеки ден се борят за живота на децата си. Обсъдихте ли темата с Обединените патриоти? Те застават ли зад Емил Христов? Всяка парламентарна група ще вземе своето решение. Нашата парламентарна група, още на заседанието във вторник, този въпрос беше поставен и ние единодушно стоим зад господин Христов. Вие сте коалиционни партньори. Господин Христов изразява ли така готовност да подаде оставка? Няма защо да изразява готовност. Това е политическо решение на парламентарната група. Както неговото издигане за заместник-председател на парламента, така и въпрос, свързан с неговата оставка, е решение на парламентарната група. Решението на парламентарната група е абсолютно еднозначно и по никакъв начин нямаме намерение да се подадем на подобни провокации, би ги нарекал. Организирани, между другото, след един рожден ден, който течеше паралелно с този скандал. И след като айде да не влизаме в тези подробности, че част от тези хора бяха станали току-що от масата и отидоха да правят скандал пред парламента. Така че въпросът е, че ще загубим още един парламентарен ден. Заради това, че БСП нямат идеи, нямат реални предложения за законопроекти. Това, което говорят, че са внесли законопроекти, проследете миналата седмица, 36 техни депутати гласуваха за техния законопроект, внесен от тях самите. 36 от 80 бяха в залата. На другия 27 от 80. Толкова за тяхното... Свързани с здравеопазването бяха и двата законопроекта. Не, питаме за масата, какво имахте предвид? Не, нямам намерение да влизам в това. Това е опит за паразитиране на БСП върху наистина реални проблеми. Нямаме проблем с заместник-председателя. Нищо. Този проблем може да свърши още в самия ден. Никога хората са добре дошли в парламента и ние винаги сме отворени за разговор с тях и не само с тези групи, с всякакви групи. Така че смятам, че просто са им свършили идеите, за съжаление, на БСП. Това не е добре изобщо за цялата политическа система, когато най-голямата опозиционна сила няма какво друго да каже, освен да иска оставки за технически проблеми. Господин Биков, в крайна сметка, кой трябва и как да поеме отговорността за случилото си? Как да се поеме отговорност? Кой и как трябва да поеме отговорност за това, което се случи в Родно? Няма политически проблем. Сега, технически, как ще се поеме отговорност е въпрос технически. Ние на парламентарна група обсъждаме политически проблеми. За нас политически проблем няма. Нито е било политически знак това, нито е било отказ да се видим с тези хора. Напротив, господин Цветанов още в същия момент се видя с тези хора. Така че за техническите въпроси питайте някой, който отговаря за техническите тези въпроси. Може би БСП трябва тези да кажете. Тези хора не са били допуснати, защото на фанелките им пише не е заради това. Не е заради това. Вижте, трябва председателя на парламента да председателстващия да разреши. Той в момента води заседание. Сега трябва да вляза в технически подробности. Как да ви го кажа? Нямаме, той го обясни. Той се извини на хората за причиненото неудобство. Тук нататък нямаме какво да кажем повече. Стоим зад господин Христов. Благодаря.